Как реално се понижава холестеролът? Възможно ли е да свалите холестерола си само с диета? Или добавките и лекарствата са неизбежни? Днес ще разгледаме трите начина за борба с високите нива и кои от тях са най-ефективни. Винаги започваме от тук. Диета богата на фибри и редовна физическа активност. Те могат да понижат лошия холестерол с около 10-15%. Кардионатоварванията не само горят мазнини, но и повишават HDL, вашия добър чистач холестерол. Но трябва да сме честни. При много хора, заради генетична обремененост, само диетата не е достатъчна. Следват добавките. Омега-3 масни киселини, растителните станоли и червения ориз могат да помогнат при гранични стойности. Те са чудесен инструмент за превенция, но не са заместител на лечението, ако вече имате натрупани плаки. Винаги се консултирайте с специалист. Добавките също могат да имат странични ефекти или лекарствени взаимодействия. Когато рискът от инфаркт или инсулт е висок, на помощ идва фармакологията. Най-често използваме статини, които блокират производството на холестерол в черния дроб. При нужда включваме езетимиб или най-новото поколение PCSK9 инхибиторите. Това са медикаменти, които се инжектират подкожно. Те се използват при генетична предразположеност или при много висок риск от сърдечно-съдови инциденти. Всички тези лекарства не са отрова. Те са инструменти, които стабилизират плаките и предотвратяват тежки инциденти. Вие как се справяте с високия холестерол? Успявате ли да го контролирате с режим или вече приемате медикаменти? Напишете в коментарите. Решението как точно да се лекувате не зависи само от едно число в лабораторния резултат. То зависи от общия ви съдов риск. Ето защо комбинацията от подробен липиден профил и преглед със съдов доплер е толкова важна. Само така можем да видим дали холестеролът вече е започнал да уврежда съдовете ви и да изберем най-щадящия, но и най-ефективния път. Грижете се за артериите си на време. Ако темата ви засяга, линковете са в описанието.